Здравейте! Аз съм Шинол Куртов от град Сопот. Това е литературното четене Стани, стани, юнак балкански и днес продължаваме поредицата от стихотворения на Добри Чинтулов. Днес стихотворението се казва Българи юнаци. Българи юнаци, ще ли още спим? Дигайте, байраци, да се освободим. О, лъв, събуди се от дълбокий сън, силно провикни се от Балкана вън. Сбирай си децата в гъстите гори, силен им в сърцата огън запали. Те като в гората ще да се сберат, после в градищата ще да пропълзят. Олеле горкана, нашия народ вика по Балкана да го избавят Бог. Пушки, топове, като гърмят, саби и ножове ще да зазвънчат. Левски глас вика нас, турски глас бяга от нас. Благодаря.